Очі до річ, малку й зараз чи до річ, нема проблем до тебе. Чай до чого ми сяти так хочете. А стрінта з телевізору, що б я фізі така. Перво, добре дійшли з кафедості. Ми заварили. Колишки, кмецький навесник. Всічки приятелі мої. Българската православна църква почита днес паметта на свети мъченик Трифон. Празникът е наречен от народа за Рязан, денят на лозаря, посветен на труда и любовта на българите към лозата, гроздето и виното. Той е един от най-големите празници и се смята за началото на земеделската или селскостопанска година. Обичаят повелява стопанката на къщата да стане рано и да опече обреден хляб. Вече се стана. Вари си кокошка, аз съм станала в три. Вари си кокошка, която се пълни вътре с ориз. Налива се от най-хубавото вино за здраве. Стопанинът, по случая аз, отива на лозето, за да го подреже. Подрязва. Айде ще режеш и кур правиш. Благослови го да е медовито и като билка ликовито. Горчива рана някой да лекува, а друг момите да целува. Трифоне, Трифон зарезан, сякаш си от Господа призван. Ако го няма твоето вино лудо, живота няма да е чудо. При който няма празници небесни, да влязат твоите руйни песни. А който знае за какво да пие, той рая земен ще открие. Честит празник на всички и на здраве! Здраве празник на всички и бъдете здрави! Борко? Благодаря, благодаря. Много години да напосрещаш!